Този ден продължава. МРРБ и АПИ изготвят график за проверки по магистрали и пътища с радар и скенер, за състоянието на пътната инфраструктура, за пътните инциденти, за новите мерки. За всичко това ще си говорим заедно с моите гости. Владимир Тодоров, Асоциацията на пострадалите при катастрофи. Познавате го много добре. Георги Златев, бивш директор на дирекция поддръжка на пътища в АПИ и заместник-председател на Българска асоциация по автомобилен спорт. Здравейте, господа, радвам се да ви видя. Добре дошли. Тези съвместни проверки МРРБ и АПИ по магистрали и пътища с радар и скенер, добър подход ли са? Често сме си говорили с вас. След всяка една промяна в закона за движение по пътищата, след всеки един голям инцидент, знаем колко хора загиват годишно в страната ни. Има ли работещ механизъм, по който наистина да намалим жертвите и ранените на пътя? Здравейте. Позволете ми само да поясня. Да, член съм на Сдружението на автотехническите експерти по пътна безопасност. Ще го наистина, имаме предвид. Наистина, добра инициатива е да има яснота, да има проверки на качеството. Така. Защото качеството е това, което липсва в България, или да се приберем в пътното строителство. Но качеството не е само като качество на строителство. Качество на целия процес. За да имате качествен краен продукт, този трябва да започне с качеството на техническото задание, което се изготви от администрацията, в случая Агенция Пътна инфраструктура, качеството на проектирането, което е основата на всичко, а от което се пести много и време, и пари, и води после до по-тежки резултати, качеството на избрания изпълнител, качеството на надзора, което трябва да контролира изпълнението, и накрая качеството на приемателната комисия, която приема този краен продукт. Така че тези проверки, които сега се правят, супер, но техните заключения да бъдат така направени, че да се разбере какво да се промени в цялата тази система, за да имаме един качествен продукт. Да си говорим честно, това възможно ли, ако не се промени системата и как да се промени системата? Ами, като всяка една голяма система, пътната система наистина е, може би, една от най-големите заедно с железопътната Веригата система. Веригата е доста дълга от това, което изброихте. За това ви питам, възможно ли? И за това възможно е винаги. Но тук въпрос е, ако имаме, например, аналогия с един болен, отива в болницата, когато някой или той самия осъзнае, че е болен, тогава трябва да се обърне към страничен фактор, който да му покаже примерно как се прави в Европа, как се строят пътищата в Италия, в Германия, в Франция, какви са изискванията, какво там е по-различното, когато отидеме там, казваме, вижте какви хубави пътища имат, а нашите що не са такива. Говорили сме с господин Тодоров за едни бетонни мантинели, точно по примера на Италия, веднага се сетих, като я споменах. Това е друга тема. Но важното е... Част от темата е, между другото, разбира се, когато говорим за катастрофа. Но трябва, примерно Световна банка преди повече от 5-6 години беше направила анализ и стратегия. Да. Как да се промени пътната инфраструктура, така че да стане по-добра. Добре. Тази стратегия обаче не се спазва, тъй като всеки един нов министър има своя визия, а не спазва стратегията. Това е като в реформата в МВР, например. Следват се министър след министър. Сега тук имахме доста така напоителен такъв период. Рокади, обвинения в политически чистки, но говорим за пътната инфраструктура и заобщо за тези промени. Господин Тодоров, какво бихте казали вие? Ефективно ни ще бъде тази идея? Проверки по магистрали и пътища с радар и скенер. Ами всички ние виждаме какво е състоянието на българските пътища. Това не е проблем, който е нов. За съжаление, при нас, вместо да има експертиза и професионализа, винаги има някакви политически елементи и политически залитания. Единият министър направил, взел проби, ма те не били както трябва. Сега нови министър ще прави нови проби. Ще прави нови проби, уж по-задълбочено. Аз не очаквам, че ще има някакви такива фрапиращи резултати. Най-вероятно всичко ще бъде изрядно. Всичко ще бъде точно. Всичко ще бъде точно. Съответно, ние караме по магистрали, които са като вълни, караме по пътища, които не са обезопасени, караме по градска инфраструктура, която светофарите са на всеки 200 метра и смятаме, че това е нормално. Всъщност то не е нормално, а то не е нормално, защото ние позволяваме тези, които взимат решенията, да правят такива безумици. То не е нормално, но сякаш сме го възприели вече за абсолютна норма, нещо, което така е тук. Ами, така е тук и то ще бъде така, докато в крайна сметка
всъщност проявлението на израза корупцията убива, тя най-видна в пътното строителство, защото когато там се краде и се спестява и се отклонява средства, това води до човешки жертви. Има много такива примери. Лошото е, че наистина, като че ли ние свикнахме, затваряхме си очите, видяхме едни случаи с 60 милиона, които бяха изнесени в брой. Там няма някакво развитие по този случай, защото това са пари, които са дадени за инфраструктура и за пътища. Така, новината беше 60 милиона в чували към кухи фирми, обаче нищо не знаем към днешна дата какво се случи с тази новина, която Бойко Рашков тогава като вътрешен министър оповести. Да, има абсолютно доказателства за този факт, но последствия, нали, част от парите отишли в Дубай, част са отишли по някакви други схеми и сметки, но ето, всъщност и маркировки, и обезопасяване, и проектиране, нали, защото ето, говорихме си в предварителен разговор за Италия, ми там кръговите движения, мостове, виадукти, всичко е както трябва да бъде в интерес на и на туризма, ако щете, в интерес на бизнеса, в интерес на и на околната среда. Аз съм песимист по отношение на това, че ще се вземе нещо радикално. Имаме избъркана система на финансиране на целия процес, защото когато ти кажеш, че превозвачите, които карат тежки машини, камиони и автобуси, трябва да плащат повече, те излизат да протестират. Така, това не е справедливо. Еми как да не е справедливо, защото в цяла Европа този, който най-много уврежда, плаща. Нали, това е основният принцип. Така че, ако не се променят тези базисни неща за финансиране, за разширяване на тол системата, за това да се спрат, имаше една много добра практика, тировите петък и неделя да се спират. Имаше такава практика, да. Тя, ето, господин Златев знае, ние сме били на такива срещи с превозвачи, те са недоволни, естествено. Само че, когато те отидат на Запад, те спазват тези права. Петък, да. От еди колко си, неделя от еди колко си часа, не се движат тирове. Добре, господин Златев, дайте да се опитаме да очертаем наистина проблемите, но в конкретика. Набеляза ги вече господин Тодоров. Остана ми в съзнанието финансирането. Грешното финансиране, може би, откъдето трябва да се... Недостатъчно, да кажа. Недостатъчно. И оттам насетне вече да помислим защо се строят така пътища, когато стигаме до момент, в който двама бивши министри да влизат в сблъсък за това, че единият е казал, че има липсващ асфалт, фрапантни такива... Трапантни стойности. Другия да казва, да, ама вашите проби не са взети по конкретната методология и сега наново ще правим проби. И не само. Не сме на нивото на министрите, за да обсъждаме в конкретика техните думи и действия. Но сте в нивото на експертността, чисто експертно, не ли което... да ви вкарвам в политически коментар. Искам да кажа, че за мен нивото министър и тези разговори са дребнотемия. Министъра, окей, ще вземат проби от 16 км. Ще вземат проби от 100 км, от 200 км. Пътната мрежа, републиканската пътна мрежа е 22 000 км, общинската пътна мрежа е още 20 000 км. Е, колко процента от тези 40 000 км са тези 200 км, които ще бъдат изследвани? И какъв ще бъде резултат? Говорим за ремонтиране. Няма значение. Скоро ремонтиране. Въпросът е по-важен. Вместо да се планират тези проверки на 200 км, по-добре първо да се планира обследване на пътната мрежа. Има от 70 и някоя година инструкция, по която трябва да се всяка година да се обследват магистралите и първокласните, на 2 години второкласните, на 3 години или 4 третокласните пътища. Тоест ние да имаме информация къде се намираме, за да кажем, окей, ние имаме 30% пътища в лошо състояние, 25% в задоволително и в добро състояние примерно остатък. Оттам нататък казваме за следващите 10 години, правиме стратегия, правиме план, който да се спазва от всички следващи министри, шефове на АПИ, директори на дирекции и така нататък, за да може този план да бъде устойчив. В противен случай правим едни кухи документи, които нямат никаква стойност. И всеки един следващ министър, първата му задача е да каже, този преди мен нищо не е свършил. Да ви кажа честно, това, което казвате, направо ме отчаива още повече, защото аз не знам така е отчаиващо, защото каква няма... прогноза може да направите за това дали ще има някаква промяна? Промяна ще има, когато има планиране. А планиране има, когато има хора, оставащи достатъчно време на една и съща позиция, за да могат това, което са планирали, да го реализират. Това не е налице. Освен планиране, що не поговорим за финансиране? Защото финансирането към момента, ако трябва да сме честни, парите, които се генерират, са близо 2 милиарда, които могат да се инвестират в пътната инфраструктура. Тоест казвате,
за достатъчни не е сигурно, няма, но са добра... В света няма пътна мрежа или пътно поддържаща структура, която да каже на нас парите са недостатъчни. Преди като директор но на дирекция малко. Сме се срещали с немци, с италианци, с французи, всички казват, ами ние сме недофинансирани. Да, да, говорим за ефективност на финансирането. Господин Тодоров, давайте вие. За вас не са достатъчно средствата, ами за мен, които се инвестират в фирмата? Не са достатъчни, то най-вероятно не са достатъчни, защото има кражби, има изтичане, има надписване, има много-много начини за тези пари да не стигат. Освен това пак казвам, че когато трябва да се дофинансира системата чрез разширяване на обхвата на тол системата, когато трябва да се плаща по-високи такси на тежкотоварните камиони. Се проявява политическия популизъм. Се проявява политическия популизъм, съответно с... Да не разсърдим някой. Да кажем, че... Ама, чакайте, тези вношения, които се правят в последните 4 години, откакто една политическа сила дойде в България, започна да казвам, в пътното строителство много се краде, надписва се, не се изпълнява дейност и така нататък. Защо смислите, че последните 4 само, че години? До момента... Аз да ви кажа, все, от години наред се говори до момента няма едно доказателство или едно започнато дело и да е доказано, че ето тук е откраднато или тук не е построено. Напротив, най-ниската цена, което е до момента критерий за избор на изпълнител, е най-големия проблем. Защото вие като отидете да си купите сирене в магазина, не си купувате най-евтиното. Защото в него може да няма мляко. Ама за пътното строителство дайте ще избереме най-ниската цена. Дайте, за да не е ограничително условие... Кой ги определя тези правила, господин Златев? Ами кой? За най-ниската държавата цена. Закона за обществените поръчки, кой? Така, и тези правила, всъщност, защо са направени по този начин? Не знам. Ама не аз и вие можем да ги променим, а именно министрите, Министерски съвет и Народното събрание. Разбира се. Народното събрание. Въпрос е, говорихме че... си, нали, с колеги, пак казвам, немци, западни фирми. И те казват, да, най-ниска цена. Само, че първо минаваме през 9-те кръга на Ада. То са референции, сега, то са изпълнени обекти. Защо битуват такива опасения? Аз ще го нарека опасения, не внушения, защото съм далеч от мислата, че някой от нас тримата в момента на тази маса прави каквито и да било внушения. Стъпваме на неща, които се излезли като информация от политиците. Знаете каква комисия имаше, която анализираше авансовите плащания към пътните фирми? Ние отразяхме и протестите на тези пътни фирми, които твърдяха, че те трябва да си получат парите. Имаше съмнения за това, че не всички от тези пътни фирми така легитимно трябва да ги получат тези пари. Това е един спор, който сме отразявали. Другия спор беше не спора, сблъсък между политиците по темата за тези чували с 60 милиона и така нататък. Преди това имало съвсем други казуси. Мислата ми е, че това не е проблем и не са опасения, които ние нищим от 4 години насам. Според мен доста по-назад във времето. И когато наистина излезе министър и каже, направихме проверка, тук липсва асфалт и некачество е ремонтиран един път, пък са взети едни какви си пари, логично е да има такива опасения и да се чудим защо се случва така. Ма нека да погледнем жълтите павета. Да не се сещам за Хемус, аз като гражданин, който пътува и шофира по Хемус, пообяснявам всеки път, когато минавам там. Защо това е моят проблем? Защото е доста неприятно да пътуваш по Хемус. Осмото чудо на света. Защо не се ремонтира? Защо не се планира ремонт? Задавали сме тези въпроси. 71-ва година, е доста пак си преглеждах архивите, 71-ва година е взето решението от Министерски съвет тогава за изграждането на магистралния пръстен на държавата. 71-ва година. Колко години по-късно продължаваме? Колко години да по-късно, ама ще строим, ама няма да строим. Вече сме на 70%, доколкото разбрах. Една госпожа архитект и казва, аз съм най-вещата в пътното строителство, това не се прави така. Дайте да спреме Хемус. Ако не беше спрям сега, Хемус, щеше да бъде сега построен. Сега са проблеми тези инхаус поръчки, които са били превъзлагани, казва новия супер министър. Да, де, обаче какъв е обществения интерес? Ако магистралата беше построена по тези поръчки, така, хората започват да я ползват, има съд, който да отсъди. Ако има проблем, да има наказани. Обаче не е за сметка на цялото общество, а за сметка само на тези, които са сгрешили. А сега какво имаме? Имаме една строителна площадка. Нека да припомним един случай, защото тук трябва да говорим с факти. Затова, че 20 души загинаха на Своге, доказано, защото беше спестен от горния слой, беше вложен не такъв материал, какъвто трябва, и автобуса падна в пропаста и загинаха 20 души. Има наказателно дело и така нататък. Нали? И там би сигурно имало надзор, и там имало приемателна комисия. Нали, те процедури най-вероятно са спазени, но крайният резултат е, че някой беше спестил
тези камъчета, които са, да бъдат варовикове, не по-твърди. Така че това е нагледен пример как корупцията убива. Нали? И ако сега тук си казваме, ама то няма доказателства, ама то няма... Всички знаем по какви пъти ще караме. Това е чудесен въпрос. Тракия беше на вълни 50 км. По същия начин е входа на София при Черния Кос. Там дневно минават 25 000 автомобила. От 25 000 автомобила при първия дъжд винаги има един или два, които са се качили върху мантинелите и чакат просто да дойде пътната помощ. Какво означава? Че от 25 000 автомобила двама водачи са наценили или своите възможности, или възможностите на автомобила. И тук, нали, винаги се пропуска, да, пътищата не са перфектни. И затова шофьорите и автомобилите трябва да се адаптират за тях. Трябва да бъдат подготвени за тези условия. Няма перфектни пътища. Бих ви отговорила, че не съм съгласна. Със сигурност. Всеки има собствено мнение. Не живеем в нормална държава, член на Европейски съюз. Инвестират се достатъчно средства. Плащаме винетки и така нататък. Не бива ние да се приспособяваме към лошия път, а по-скоро да имаме добри пътища. Трябва да бъдете подготвени, защото в цял свят има лоши пътища. За подготвени съм съгласна. За подготвени, защото подготовката на водачите в момента е нулева. Но не бива да го приемаме като нещо нормално. Трябва да изискваме да имаме нормални пътища. Защо казвам при първия дъжд? Защото при първи аквапланинг, младия шофьор, 25% от всички катастрофи са от шофьори до 2 годишна възраст. Така е. Значи, говорим тук за пияни шофьори, за бродиране и няма никаква интервенция. Хванах се за думите ви, че трябва да се приспособяваме към лошите. Разбира се. Това ме подразни. За това е водача. Водача не е робот, не е автоматизирана машина, която следва линията. Водач трябва да се съобразява с всички фактори, които са в страни. И колкото по-подготвен е той в курса на обучение, толкова по-малко проблеми ще има в последствие. Излизаме от темата. Излизаме, обаче говорим за безопасност и за пътища. На финала сме, затова вземете думата. Ами, истината е, че... Модерирам ви, няма истината как. Истината е, че инфраструктурата е основната причина, смисъл за пътните инциденти. Това е въпросът. Колко голяма предпоставка е наистина лошата пътна инфраструктура за пътно-транспортните обучението на водачите, добавяме автопарка, добавяме санкционна политика на държавата, добавяме ред други неща, но в основата инфраструктурата, една безопасна инфраструктура, много по-малко катастрофи ще има. Вярно е, че трябва да са добре обучени, трябва да са с колани, трябва да са с каски и така нататък. Надяваме се за обучението да помогне и сегашния министър на спорта, който на едно мероприятие обеща, че ако има власт, би построил писта или център за повишаване квалификацията на водачите. Ще се радваме, ако наистина спази своите обещания и предприеме действия, така че този проект да се реализира, за да могат младите водачи да бъдат по-подготвени за несъвършената инфраструктура. За да няма мотористи, които по нощите подлодяват хората, а да има място, където хората с бензин в кръвта там да тренират. Благодаря ви, господа. Беше много интересен разговор. Очаквам ви отново.